Здравейте, приятели на Макс от България, аз съм Борис, а това е следващият епизод на Dead Space. Продължаваме точно там, откъдето и свършихме. Така, нашата мисия е да поправим трамът, или каквото си пада, много преведа. И така, и ще имаме много приятни изненади. От сорта на изроди извънземни. И нека да започнем. Само да... да, ето на тази пътя. Скрит ли? Да, скрит става също. Може и с Б. Така, проверяваме нататък. О, майко. Така. Крит, значи сме там. Продължаваме на другата страна, защото все пак трябва да се уберем работите. Оп. Ще вземем това. Пас, давам жетон. Мангал не е мъртъв. Пич, жив ли си е? Добре ли си е? Сигурно ли си е? Опа! Извинявай, без исках те усъкътих, пич. Няма нищо. Жив ли? Вече не. Сигурно. Нимс от краката е. Така, малко колби. По-точно медички. Така, тук няма. Я, лог. This is Benson, Tram Engineering. We think we figured it out. Smith killed one. Listen, forget about shooting him in the body. You gotta cut off the limbs. Grab a cutter, anything like that. Cut him apart! Eh. Много ме надежди. Мерси, вече знаех това. Така, да видим са. Ах, добре. Това е... Нека се подсигурим, че няма да се върне към живот и няма да стане голям още за който ще ни заде. Така. Isaac, be careful. Shooting them in the body didn't seem to work. Go for the limbs. Dismember them. That should do the job. Conserve ammo by dismembering enemy limbs and doing extra damage. Това вече го разбрахме. Така, леко затъгва винаги да погледнем. Така. Айде, пичове. О, ли сте надъхани? Надявам се не. О, майко. Тук сега ще стане нещо много лошо, нали? Оп, парички. Базам, че слезат от тия шахти тук долу. Така, опа, извинете. Още някой друг кашон, още пари. Така, е. Те така... И е може чувството, че ще ни скочи нещо много лошо. Чай, как беше? F. Не, T. C. Дай да си пишем, ако чете. Ай, чай. Така. Looks like that door is malfunctioning, Isaac. Try using the stasis module you just picked up. О, мани, дума е! Аз не можах да мина иначе. Така. Така, се подсигурим, че няма неприятни изненада. Ето, статис пак, репленшва статиса, ако няма такъв. Оп. Така, на къде сме са? На там, ясно. Само да пообиколя малко, да убира каквото има. Аха. Ааа! Добре, добре. Дишай. Ха. Ми... Ще сейфвам честно казано, защото нямам много доверие на моите високи умения за отбрана. Едко да сейфвам. Така, за всеки случай не ми се мре. Така, натам, да... Ау, еко, това са кинефите. Изроди, има ли? Изроди! Моля, покажете се! И не ми скачайте! О, муници! Това е хубаво. Я може да дигна... А, не мога. Така, ами... Няма какво друго да видим. За момента. И последното място... Не, вече бяхме тука.
Там не сме били. И тук има... пари! Добре, нека продължим. Вече по пътя си, след като обрахме всичко. Бавно и спокойно. Леле. Голямо място. Да, усетих. О, явиш ти. Power Node. Още ме малко страха, майде. Така, така да ще го хване ли? Добре, хвана го. Това е дното. Така, я виж ти какво си имаме там. О, the fuck! Още така. Добре, до тук, добре! Жив ли си, Кондио? Така. Слизаме. Смели, смели. Муници. Listen up, car 8 is trashed. We managed to get it back to the repair depot, but now the autoloader is fried. I need a stasis module brought down here now. If we don't get this piece of shit off the tracks, it's gonna jam up the whole system. Аха. Значи едната лапа, дет хваща това, не бачка като хората. И затова ни трябва стасис. О, пиче! Къде? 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 Презреди, презреди, ай, презреди, бе, така. Бум. Еле, защо въобще се навих да играе това? Така, давай. Дай, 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 дай. И? Сериозно. Сега така ще се оглеждам. Да, така, браво. Сменяхме вече нашия транспорт, да се презредим статиса, защото се усещам, че ще статисам доста. Добре, ще изчакаме. Да сме сигурни, че няма... да има някакво ща... You did it! The tram is blocking the whole system. When you get the computer online, you'll be able to call the tram from the control room. Faster the better. I can hear something crawling around up there. Ааа, моля ти се. Добре, трама е поправен. А! Мангал! Къде е грозен, мутирал, изрод? Презреди... ти го убиваш! Той продължава порито да идва към тебе! Добре, радвам се. Ти му режеш краката, той тръгва да лази към тебе, бе! Къв е тоя магарешки инат, бе? Тук няма такива работи. Така, муници. Честно казано, в момента просто съм сигурен, че като излезем, но в една голямата стая ще имаме просто най-неприятните изненади, ама... о, майко. Оле, грозен си, пич! Грозен си! Не мога да ти опиша даже колко си грозен. Така... още един път сейф. Съжалявам, ама така ще стоят нещата. Айде, едно бързо шейфче. Редай. А, боже. Че, накъде, накъде не е пътя въобще. О, мога грешка, добре. Той движи ли се? Не, не се движи. Добре, движи се! Искам те мъртъв! Трупът не се движат! Момента на истината!
Момента на гадната истина. Оле. Как си знаех само? Как си знаех, че тук ще има изроди? Няма ли други? Вие ме разочаровате. Само двама мутирали негъра. Срамен подзор. Пич, сега идеш на зъболекар, сериозно. Как ти са близъвия, пич? Ти, жив мъртъв, какво си? Вече със сигурност си мъртъв. Така, давай, давай. Без шанхайски изненади, моля, моля. Isaac, I've patched into the deck security system. It took some work, but I've got the door to the maintenance bay unlocked. The data board should be somewhere inside. Радвам се. Така, оставяме този труп, той вече е разкъсан от всякъде. Мирише ми на изроди отново. Накъде сме? На там. Добре. Добре. Даваме. О, сейф стейшън. Сейф стейшън. Не, не, не е тоя път. Isaac, you still need to find the data board to the tram computer. It's in the maintenance bay. Това нещо ми плаче повече от скапаните мутанти. Така. О, асансьор. Ми, няма много хуй песен за сенсор, така че. It's Kendra. It looks like the door to the storage room is locked. There should be a key somewhere in the maintenance bay. Бе. Може да ви кажете ми, че вратата е отворена зад мен. О, зад мене. Добре. Добре. О, the fuck it. Абе, пич, къде си? Къде тръгна, бе? О, не. Стазис не се, бе! Махни се, махни се. Главата. Изродските ръце. Няма статис, няма статис! Как се пускаше статиса? Тоест статис това няма нищо, ще си пуснем едно. Оп, оп. О, не. Няма муниции, нали? Ау... О, муниции! 10 куршума, бах ти малкото. Това тук е тотално... Да, тотално раз... Тотално разказах ми играта. Все повече ме страх. Да, дай, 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 дай. Много грозни изроди. Що не мога да вляза тук? Да направим първо една хубава обиколчица на това място. Аз сме сигурни, че не сме изпуснали нищо, защото... Кажете ми, че другата няма. О, хубаво няма. Пич ми! Моля ти се! А, така... Ба, ба, ба! О, леко как скачаш? О, ще се припълниш? О, айде, краката заминах. Нещо ръмжи. И нещото не е приятел... А, ето го нещото. Мисля, че нямаме муниции за това. Индивид. О, не. Дай, дай. Оп, оп, оп. Що не умираш, бе? Ама ли боже, още жив. Добре, вече не е живо. Сега ако ми дойде трети, просто ще се мре. Добре. Избихме
целият катун. Това преди малко, когато казах, че не съм доволен и съм разочарован. Да, връщам си думите назад. Я пусна една ковичка, мидичка. Да, аз не мех нова. Че кръвта малко ми намалява. Колко муници имаме да се свирим. А-о. Три куршума, общо 13 изстрела. Нека си ги накараме да си броят. Оня там е жив, нали? Мисля, че видях нещо. Жив ли си, мъртък ли си, какво си? Да. Това е сигурно било оня легнен пич. Да. Това бяха изродите, сега да добягаме до нашата цел. Така, асансьора. Наша работата ни е в асансьора. Ох, отвори се. Ох, така, така. О, майко мило, нямаме муниции, нямаме нищо. Имаме 12 куршума. И стрела. Сериозно. Ма ви сериозно. А, боже. Айде, пич. Горе главата. Ето така. Ще се опитам да спестя максималния брой муниции, докато правя това, защото... Да. Ми трябва. Мъртъв ли си е? Добре, къде ти, къде сте работите? Нищо не пусна. Ние бяхме долу до сега, така. Качеството ми се нагоре. Тук няма нищо, окашонче. Дай, дай. Мачка го, Айзак. О, пари. Пари. Кой ще държи пари в кашон? Сериозно. Тройно подсигуряване. Ето е картичката. Ето я. А, не. Долу, пич. Нямам статис. Още е живо. Вече не. Оп, муници. Така, още муници. Преди да вземем картата. Лог. Така. Южди Шимора. Това е за дните, какво е станало. Няма да го чета, защото не всички разбират английски. Ще го оставя просто, който иска да си го прочете, все пак. Защото знам, че им са интересни. Така, и така малко надолу и... Да. Мисля, че каза, че през дните какво е станало, какво се е разрушило. Това трябва да е. Така. Вземе картичката, молим се за още неприятни срещания и бягаме! А, не. Няма статис. Къде го в краката? Без крака ще лажи, ама по-бавно. Умри. Зад нас има изрод, нали? Зад нас изглежда няма изрод. Но пък никой не може сигурно. О, муници. Давайте, пичове. Скривай се. А, така. Вау. Вау. Бах ти. Механиката. А! Бутон, копчето не скръща я по-бързо. О, не, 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 не ми идвайте още, не ми идвайте още. Аха. Ще ми дойдат още, нали? Дели муниците, дели муниците, взе ги, браво, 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 браво. Така, добре. Ааа, Божичко. Така, бавно и спокойно, бавно и спокойно. Къде, къде трябва сме въобще? Добре. Да, бягай! Бягай, гони, ако ти ми е в живота! Бягай, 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 дай, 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 дай. Еми, вънка беше по-приятно, като гледам колко е червена стаята. Тука, сериозно. Еми, по-врат нищо. Има Power Note, добре, това значи апгрейди. И Bench. Мерси. Капан съветник.
Така. Това е място, където ще апгрейдваме нашите неща. Като начало имаме първоначалните ни три намерени неща. Това е плазма кътърът. Бронята ни, то е по-дължо костюма ни. И стазис модула, който енергия колкото изисква и колко дълго стои. Аз лично предпочитам костюма поне за момента. Но пък няма да можем да направим нищо, така че си чудо. Нека видим какво можем да направим на плазма кътъра. Баш, демидж. Точно каквото ни трябва най-много. И да. Ето на тези две ще се фокусирам за началото. Знам, че е хубаво да се апгрейдва костюма, но малко по-нататък. Защото за момента не са успели да ми свет кой знае колко много кръв. Ето така. Де ще ми кажат нещо сега, де ще се скочи. Нещо за говорене. Не? Добре. Не знам, че изкочат лоши работи вън, нали? Така. Take the board back to tram control and slot it into the computer array. That should get the tram system back online. Стой навънка. Стой навънка, куче! Куче! Така, колко муниция имаме? 12. И бием повече ден, че имаме 2 резервни. Просто перфектно. Оре бе, пич! Оре бе! Покажи се! Я хвалите бе! Така че реших да ти помогна. Така, имаме три куршума. И двамата са още живи. И са много грозни. Добре. Имаме ли статис? Нямаме статис. Ек! Това не е хубаво, нали? Трябва ще се апгрейдвам костюма. Няма амуниции, затворени сме стаечка. Така. Това не е хубаво, нали? Това ще ме разкатаят от бой. Някакви оръжия? Не. О, майка, това ще се катаят. Дайте, дайте, ще ми чупа, е! Айде, не си голям, е! Айде! Дълги ръце, остри ръце. А така. И оцеляваме, защото имаме много и хубави колби. Тоест медички. Те ги бъркам, ама няма значение, не сме живи. Така, нека продължим оттам, дето ни каза, защото нямаме амуници. Така. Ама не. Това пич е жив, нали? Ако ще трябва да минем през него, така да бъде. Ставай, бе! Мързел! Спал, защото спиш на работата си, бе. Не, че... Айде! Така, така, минавам, просто минавам. Взимам си амунициите. И си хващам пътя. Презреди, презреди. Влезе вътре! Дай! О, боже, това беше кошмарно! О, божешко! Това беше сравнително мъчително. Напомнете ми да си купя много, много плазма енергия. Мах ти изрода! Си гърчиш да едно гад гнусна. Мах ти изрода! Аз излизам спокойно от асансьора, надявам се на хубав ден, той изкача да ме яде. Нахални изроди. Давай, дай, дай, моля те, моля те, нека да няма изроди, моля те, нека да няма изроди. Така. Няма изроди, няма изроди. Tram control computer now online. Чакам раз... Еда, аз сега да активирам това всъщност. Гоу! Ето го.
All right, we're on board and heading to the bridge. Good work. Strange. The quarantine just lifted. Whatever was in the flight lounge must have left. That's lucky for us. Isaac, get back to the Kellion and prep it for launch. We'll find out where we can from the bridge and meet you there. If we live that long... You're out of your league, Hammond. This is suicide. We're going to die out here. Your lack of confidence in me is duly noted, Miss Daniels. But I have a mission to complete, and that's exactly what I am going to do, with or without you. Do we understand each other? Just get us out of here alive. Еми... Ми... Благодаря за комплиментите, че ви спасих задницата от изяждане, че оправих травма. Ах, не може да видите. И мисля, че това да е епизода, защото преживях достатъчно ужас с тази игра. Така, не забравяйте да се абонирате за MaxOut България, да прегледате Facebook страницата и както винаги, надявам се клипа да ви хареса. Дочуване от мен.